Оп, чакайте, че забравям, че е 360 градусов дрон. Aircraft Enable to Take Off. Здравейте, приятели на DronesBG. Днес искам да ви покажа, вижте какво. Avata 360. Имаме демо бройка от DJI за унбоксинга. Я да видим откъде да го резнем. Отваряме и вадиме съдържанието. Така, вау. На пръв поглед изглежда доста по-нисък профил и малко по-голяма, по-обемиста е от Avata 2. Отваряме я. Ето я ватката. Изглежда страхотно. Имаме всепосочни сензори за препятствия. Имаме и нощни сензори лидари. Ето ги. И имаме и предни камери, които също са за препятствия. Avata 360 е дрон, който е много подходящ за контент креатори. Имаме 360 градусова камера, правите един полет и сте хванали всичко. Дронът е напълно защитен. Не се притеснявате, че дори да чукнете дрона някъде, той ще му се счупи перката, ще падне. Тук просто дрона се отблъсква и продължава. Полетното време на този дрон е около 20 минутки. Скоростта, която може да развиете, е около 65-70 км в час. Всяка леща е с сензор 1 към 1,1 инча, което прави 0,9 инча. Доста голям сензор. Като камерата е способна да снима в 8К видеорезолюция с 60 фрейма или ако намалим примерно на 2,7К имаме 120 фрейма. Ефективната резолюция при снимане на камерите е 64 мегапиксела. Хубавото на този дрон е, че може да го използвате както Avata 2, примерно да заснемате с една леща само, така имаме и 360 градусов режим. Това, което пропуснах да ви кажа, е обхвата. Той работи по O4 Plus системата и обхвата може да достигне за Европа до 10 км. Малко по-тежко измерихме го дрончето, около 460 грама е. Клас C1 е. Ето тук всичко е гравирано на самия дрон. Ето ни вече пред магазина с аватата в ръце. Вижте сега като го вдигна, как ще се завърти камерата. Оп, готово, завъртя се. Ето вижте колко интересно се вижда, като движим дрона, когато имаме супер широки лещи и се вижда съответно всичко около самия дрон. Като наклоним камерата, вижте как се усукват колите и става ефекта планета.